Дзък! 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 Вини Пу е скрит. Вини Пу се е скрил. Ето го! Е! Дзък! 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 Къде е мама? Мама я няма. Къде е мама? Скрила се мама. Ето я мама! Къде е мама? Скрила се мама. Няма я. Ето я мама! Ето я мама! Цък! Я сега ще скрием Вини Пу. Ето, няма го Вини Пу. Няма го. Няма го. Къде е Вини Пу? Ето го Вини Пу! Ето го Вини Пу. Да.